Точно така, имаме кючек, група Кеш, Чико, зареждай. Значи, сега кючека става кючека Леш. Сега за Сиса, за Рамона и за Вилма Бошко ще направим кючека Леш. Айде, брат ми! За група Леш, Леш, Леш. Отдемо специално за Сиса, за Рамона и за Вилма! Кючека е тегенца Леш! За група Леш, Леш, Леш. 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 Леш, Леш, за група Леш, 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 за група Леш, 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 за група Леш, Леш, Леш. Ladies and gentlemen, поздрава е от група Кеш за група Леш! Всички останало са само реплики. Айде ли умем! За група Леш, Леш, Леш. За група Леш, Леш, Леш. За група Леш, Леш, Леш. За група Кеш, Кеш, Кеш. Кеш, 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 кеш. За група Кеш, Леш, Леш. За група Леш, Леш, Леш. Още 50 точки да продължава. Още 50 точки. За най-красивите дами. За група Кеш и за група Леш. Оригиналите без реплики.
Leș